Здравейте, скъпи приятели! Днес подготвихме за вас диктовката Корабът. Ще чуете текста три пъти. Първият път, за да се запознаете с съдържанието на текста. Вторият, за да го запишете. И третият, за да направите проверка. И така, първи прочит. Слушайте внимателно. Легендата разказва, че един испански кораб пътувал в океана. Бил натоварен със сребро, злато и монети. Корабът потънал. Съкровището останало на дъното на океана. Хора от различни страни дълги години го търсили. Голямата дълбочина ги затруднявала. Намерили го близо до Колумбия. До днес няколко държави спорят за съкровището от потъналия кораб, а мястото се пази в тайна. А сега ще чуете текста втори път. Записвайте текст. Легендата разказва, че един испански кораб пътувал в океан. Бил натоварен със сребро, злато и монети. Корабът потънал. Съкровището останало на дъното на океана. Хора от различни страни дълги години го търсили.
Голямата. Дълбочина. Ги. Затруднявала. Намерили го? Близо? До Колумбия. До днес няколко държави спорят за съкровището, от потъналия кораб а мястото се пази в тайна. А сега ще чуете текста трети път. Направете проверка. Легендата разказва, че един испански кораб пътувал в океана. Бил натоварен със сребро, злато и монети. Корабът потънал. Съкровището останало на дъното на океана. Хора от различни страни дълги години го търсили. Голямата дълбочина ги затруднявала. Намерили го близо до Колумбия. До днес няколко държави спорят за съкровището от потъналия кораб, а мястото се пази в тайна. Желаем ви успех, скъпи приятели! До нови срещи!